Неделя 150. Сега в Неделя 150 следващия ни гост е министърът на финансите Росица Велкова. Добър ден, госпожо Велкова. Здравейте. Едно от немногото интервюта, които давате. През тази седмица оповестихте, че имате три варианта за бюджет, които можете да внесете в Народното събрание. Спекулациите по тази тема вече започнаха. Политиците вече започват да употребяват процентите и числата, които така, Министерството на финансите представи пред обществото като възможности за параметри на следващия бюджет. Кажете, какъв бюджет ще внесете в парламента? Казахте, че можете да внесете бюджет, който е с 6,6 дефицит. Бюджет, който предлага удължаване на автоматично удължаване на сегашния бюджет, или бюджет, който да редуцира така някои от мерките, приети от предишното правителство през тази година, но за това ви трябва парламент. Какво, на кой вариант ще се спрете в крайна сметка? Значи, наистина ние като служебно правителство сме разработили три варианта на проект на бюджет. Този, който в момента съгласуваме с министерствата, ведомствата, ще съгласуваме и с Националния съвет за тристранно сътрудничество, е във варианта на дефицит от 6,6%. Този дефицит се формира при запазване на абсолютно всички действащи политики, действащи нормативни актове и действащото законодателство, без абсолютно никаква промяна в както в приходната част в политиките, така и в разходната част. Това е дефицита, който се получава при тези условия. Работиме без промяна в политиките, тъй като ние сме служебно правителство, ние нямаме парламентарно мнозинство, нас не са ни избрали хората, за да може ние да провеждаме каквито и да е политики. Втория вариант, който сме разработили, но който не считаме, че е редно да бъде внесен, той е с дефицит, който е в рамките на мастерските критерии, на 3% дефицит, но този вариант на закон за държавния бюджет налага ограничаване на значителен размер от разходите и от политиките, които са действащи към момента в разходната част на бюджета, както и промяна и в някои от приходните политики. Визирам намалените ставки за ДДС, не говоря за цялостна промяна на данъчната политика. Третия вариант, който може би е най-подходящ, ако няма редовно правителство, това е така наречения удължителен закон или запазване на определени разпоредби от 2022 година, които да продължат да действат през 2023 година. Този вариант с разпоредбите, които действат в закон за публичните финанси, дават едно спокойствие и варианта да се работи относително пак при запазените действащи политики. Този вариант беше приложен за първи път през настоящата година. Както знаете, в първите три месеца на 2022 година бяхме с подобен закон, независимо, че беше редовно правителство, тъй като нямаше време редовното правителство да си разработи проектобюджета спрямо управленската програма или коалиционното споразумение в конкретния случай. Защо 6,6% дефицит, госпожо Велкова, предвиждате за следващата година? Преди малко тук беше академик Николай Денков от Продължаваме промяната, който каза, че ви познава, има уважение към вас, но вие имате консервативен подход към, казвате, че не променяте и приходите за следващата година, и управляващите от ГЕРБ веднага казаха, т.е. управляващите, грешка на езика, хората, които спечелиха изборите от ГЕРБ, автоматично казаха, ето до това ни доведе предишното управление, за следващата година дефицита ще бъде 6,6%. По принцип Министерство на финанси е консервативна институция, винаги следва консервативния подход, но в случая не считам, че нашата прогноза е изключително консервативна, тъй като ако се види макропрогнозата на Българска национална банка, тя е много по-консервативна от това, което залага Министерство на финансите. Българска народна банка е с залага за 2023 година ръст на брутния вътрешен продукт от 0,1%, докато Министерство на финансите залага 1,6% ръст на брутния вътрешен продукт. Българска народна банка залага също и малко по-висока инфлация, отколкото залага Министерство на финансите. Министерство на финансите, когато разработи макроикономическата прогноза за растежа на БВП, се съобрази с прогнози, разработени от 14 институции, от които
три български, останалите са международни институции и прогнозите на тези 14 институции за растежа на БВП са между 1,6 и 3,9%. Между 0,1 и 3,8% и средната стойност е 2,3%. Ние залагаме на 1,6%. БНБ отива на 0,1%. Не считам, че сме изключително консервативни при разработване на макропрогнозата. Вие изхождате от презумпцията, да, че ще има рецесия в партньорите на България, че износа ще намалее, нали така, четох и средносрочната прогноза, че проблема с енергийните цени ще продължи, че инфлацията, макар че ще затихва, все още ще бъде висока, изобщо не особено добри прогнози, нали така, не особено оптимистична ситуация. Да, такава е нашата прогноза и, както казах, на БНБ прогнозата е в още по песимистичен вариант от нашата прогноза. Другото, което ние изхождаме в приходната част на бюджета, тъй като, както казах, ние работиме при запазващи политики, които действат, ние запазваме намалените ставки на ДДС за периода, за който законодателя го е решил, основно решението на законодателя до 1 юли 2023 година. Имаме сериозни ръстове в разходите, които произтичат от действащи политики, тъй като разходите за персонал се увеличават с 1,9 млрд. Разходите за пенсии се увеличават с 3,7 млрд. Социално-осигурителните и здравно-осигурителните плащания, в това число и пенсиите, расте 4,9 млрд. Това е само по действащите политики. Освен това, през 2022 година ние ще получим през декември месец 2,6 млрд. По плана за възстановяване и устойчивост, но разхода, който ще бъде извършен през 2022 година, са не повече от 100 милиона. Което означава, че през 2023 година ние трябва да наваксаме с инвестиционните разходи по плана за възстановяване и устойчивост и те да бъдат извършени. В противен случай няма да можем да постигнем резултатите, за да получим следващите плащания по плана за възстановяване и устойчивост. Така че има ръст и в капиталовите разходи. Тъкмо това ще ви попитам, че капиталовите разходи, защо капиталовите разходи в бюджета за тази година са близо 8 милиарда, от тях са усвоени около половината, даже май няма и толкова, а за следващата година залагате цели 11 милиарда. В капиталовите разходи за тази година те са 8 милиарда и 400, а в очакваното изпълнение, с което очакваме да приключим тази година, е с 1 милиард икономия в капиталовите разходи, която само с 1 милиард. Само 1 милиард, която идва от плана за възстановяване и устойчивост, инвестиции, които ще се пренесат в следващата година. Но следва да се има в предвид, че при актуализацията с този 1,6 милиарда, който допълнително завишихме първото плащане по ПВО, са насочени към други разходи, което си абсолютно допустим, които не са свързани с плана за възстановяване и устойчивост. Затова само 1 милиард ще имаме икономия в капиталовите разходи. Тоест по плана за възстановяване и устойчивост през тази година няма да има разходи повече от 100 милиона. И всичко се пренася в следващата година. И това е причината капиталовите разходи да бъдат завишени до година. Да. За бюджета за до година. Госпожо Велкова, какво казвате на обществото и на политиците, че няма пари в държавата за политиките, които са приети, че не бива да харчат повече или какво? Че трябва да се направят ограничения в разходите, защото цяла Европа в момента затяга фискалната дисциплина, което е нормално, защото при вдигане на лихвите, които прави непрекъснато Европейската централна банка и ФЕД, инвеститорите, които много ограничено предоставят дълг на държавите. Дори една Германия не можа да набере обема дълг, който беше очаквала да набере от международните пазари. Това означава, че фискалните масово страните в еврозоната намаляват дефицитите си в прогнозата за следващата година и правят консолидация. А България естествено трябва също да премине към консолидация, да ограничи разходите, да стабилизира приходната част на бюджета, защото просто в един даден момент можем да останем без ликвидност. А за какво? Защо предвиждате 16 милиарда дълг да бъде изтеглен следващата година? За какво се налага това? Ами при условие, че бюджета по действащите политики се формира на дефицит от 6,6% от брутния вътрешен продукт, което представлява около
11 милиарда дефицит. Имаме и 3 милиарда рефинансиране на стар дълг. И би следвало да осигуряваме ликвидност за поддръжка на фискалния резерв. Около 16 милиарда излиза необходимостта от нов дълг, при условие, че имаме такъв дефицит. Ако дефицитът бъде намален и бъде приведен в прилични размери, тогава естествено и дълга е скачен с дефицита. Значи тегли се дълг, за да се финансира дефицита и стари плащания по стари дългове и поддържане на фискалния. Сега бивши министър на финансите, сега просто депутат от Продължаваме промяната Асен Василев каза, че ситуацията въобще не е толкова лоша, че сега към септември, ако не се лъжа, говореше, той имаме около милиард излишък, че в фискалния резерв има над 10 милиарда, да ви кажа честно, точната сума ми се губи. Въобще ситуацията никак не изглежда толкова притеснителна. Наистина ли е така? И ако да, защо биете камбаната? За 2022 година към момента не е толкова притеснителна ситуацията, зависи от гледната точка. Ние наистина имаме около милиард излишък към края на септември месец. Към края на октомври очакваме балансирано салдо или лек дефицит. Но традиционно в България през ноември и през декември се формира значителни по размер дефицити, защото започва да се разплащат капиталовите разходи, които тъй като строителния сезон приключва към септември месец и започва разплащане на капиталови разходи. Започва да се разплащат дейности, които са извършвани текущо през годината, тъй като вие знаете, че имахме актуализация от 1 юли. Част от дейностите стартираха някъде през август месец. Масово разплащанията ще са през ноември и декември. Мога да ви дам като пример миналата година. Миналата година ние сме на излишък до ноември включително бюджета и в декември на положително салдо и в декември завършваме с 3 милиарда и 700 дефицит. Това ще се случи и тази година, тъй като закона за бюджета заедно с актуализирания закон за бюджета е приет на дефицит. Няма как да продължаваме да поддържаме положително салдо, тъй като имаме разходи, които трябва да се случат до края на годината и са предвидени в закон. А дали не може министерството и експертите му, вашето министерство, да са сбъркали, госпожо Велкова, и да се получи така, както стана ясно, че се е получило след като НСИ преди по-малко от месец преизчисли, излезе с преизчислението на, да кажем, на растежа за 2021 и го завиши от 4,2, ако не се лъжа, на 7,6, нали така беше растеж на брутния вътрешен продукт. Тоест в един момент да се окаже, че министерството е очаквало и залагало едно и отчитало едно, а всъщност нещата изглеждат по по-малко по-различен начин. Значи в отчета няма как да се допусне грешка. В прогнозите би могло да има волатилност, промяна на прогнозите, но те за това са прогнози. Но не би следвало да има съществени отклонения. Това, което ние очакваме да завършим 2022 година към момента, с 5,4% дефицит на начислена основа и 3,4% дефицит на касова основа. Има ли пари в бюджета? Ще има ли пари, госпожо Велкова, за това, което искат и синдикати, и лекари, и медицински сестри? Всъщност те искат по малко по-различна линия, но да кажем синдикатите, увеличение на доходите, увеличение на минималната работна заплата, подпомагане на тези хора, които ще бъдат в крайна нужда през предстоящата тежка зима. Има ли пари за това в бюджет? По принцип, моето експертно мнение е, че подпомагане трябва да се прави на най-уязвимите групи от населението. Абсолютно таргетирано тези хора, които са с изключително минимални доходи. От тук нататък увеличение на заплатите на бюджетната сфера, за което се поставя като искане от синдикатите, това едва ли може държавата да си го позволи. Още повече, че разходите за персонал в бюджетната сфера са нараснали изпреварващо спрямо пред кризисната 2019 година и проекта, който е за 2023 година, разходите за персонал в бюджетната сфера нарасва 61,1%, докато средната месечна брутна работна заплата нараства с 51%. Което означава, че ние, ако продължаваме да увеличаваме разходите за персонал при това състояние на бюджета, ние трябва да увеличим дълга и дефицита. Да, сигурно няма да са много щастливи синдикатите от този отговор.
Същото е и за пенсиите. Ние пенсиите в момента сме ги заложили по действащо законодателство с 12% индексация от 1 юли, защото такова е швейцарското правило. Но в 2019 година ви давам като пример, разходите за пенсии са били 8% от брутния вътрешен продукт, 8,5% в този диапазон са се движили. В 2023 година разходите за пенсии са вече на 12% от брутния вътрешен продукт. А което разликата от 4% от брутния вътрешен продукт е твърде голям скок за този период на консолидирания разход за пенсии, тъй като това означава функция, примерно образование или функция здравеопазване са горе-долу в този диапазон на проценти от брутния вътрешен продукт. Изключително трудно е за такъв кратък период да бъде осигурен от данъчните приходи, които реализира нашата държава, такова нарастване в общия размер на разходите за пенсии. Не казвам вече за индивидуалните размери, дали са достатъчни или... В този смисъл ще има ли пари, госпожо Велкова, за две тарифи за тока, например? Има ли такава идея служебното правителство? Не. Значи това, което служебното правителство не е обсъждало за две тарифи на тока, това си е политика и това си е редно да си го прави редовно правителство с парламентарно мнозинство. Това, което ние разработваме като продължаваща политика, това са компенсации за небитовите потребители на енергия да продължат и през 2023 година. Няма да могат да бъдат видяни в проекта на закон за държавния бюджет, като всъщност компенсациите и тази година и следващата година се предвижда да се изплащат от фонд сигурност на електроенергийната система, който не е част от държавния бюджет, изцяло неутрално за бюджета, от гледна точка на това, че компенсациите ще се финансират от вноски от дружествата, които произвеждат електроенергия. Две тарифи за тока не? Не, категорично не. Как работят приходните агенции, госпожо Велкова? Чух един коментар, че не е редно да имаме двуциферено число на инфлацията, в същото време нарастването на събираемостта да е 2% от страна на НАП на данъците. Значи приходните агенции работят с усилени и напрегнато, за да могат да реализират тези приходи, които бяха допълнително увеличени в Народното събрание при актуализацията. Както знаете, Министерски съвет внесе законопроекта за изменение на закона за държавния бюджет за 2022 година и данъчно-осигурителните приходи бяха увеличени с 760 милиона от народните представители в зала, следствие на което ние към момента, благодарение на усилената работа на двете приходни агенции, очакваме да изпълним тези приходи, които са заложени в актуализирания закон. Очакваме преизпълнение около 200 милиона в приходите, като от тях 50 милиона са в данъка върху доходите на физически лица и 150 милиона при социално-осигурителните вноски. Въпросът беше при положение, че оборота на фирмите расте, свързано с инфлацията. Те правят много по-голям оборот, по-големи печалби. Защо не расте със същия темп и събирането на данъци от тях? Ами, оборотът расте, но и ДДС за внасяне и ДДС за възстановяване. Оборотите растат и при ДДС за възстановяване. Те не растат само при ДДС за ставане, така че има съществена промяна в салдото на ДДС. Няма проблем в тази посока. Не. Въвеждането на еврото май изглежда в този смисъл с 6,6 дефицит, май изглежда имагинерно. Така ли, госпожо Велкова, вече? През 2024 или не? Аз се надявам да се вземат съответните политически решения и да се промени така политиката, както в приходите, така и в разходите, за да може да влеземе в разумен дефицит или поне да направим консолидационна стъпка. За 2022... Какво значи консолидационна стъпка? Означава намаляване на дефицита спрямо предходната година с някаква стъпка. Може как да не... предлагате да стане това с ограничаване на разходите?
с ограничаване на разходи и с стабилизиране на приходната част. Каква е препоръката ви, например, да отпаднат преференциите при данък добавена стойност? Да, един от вариантите е да отпаднат преференциите при данък добавена стойност. Какви така са и така за, законодателя е предвидил те да отпаднат от 1 юли 2023 година. А друг вариант на консолидационна мярка е индексиране на пенсиите с по-малка стъпка, отколкото в момента е заложено по швейцарското правило 12%. Какво тогава ще се случи с дефицита? Ако тези неща бъдат направени, както ги предлагате? Дефицита, намаляване, примерно, и на част от капиталовите разходи, ограничаване на капиталовите разходи, би могло дефицита да бъде приведен в рамките на критериите, които са по фискалните правила. Може да бъде до 3%. Да. Тогава и необходимия дълг ще бъде по-малък. Естествено, той автоматично намалява необходимия дълг, защото той служи за да се покрие дефицита. А реално България готова ли е за влизане в еврозоната, госпожо Велкова? Защото публикувахте за обсъждане една концепция за, как се казваше, закон за въвеждане на еврото в България, нали? Даже е публикувана за обществено обсъждане. Това означава, че подготовката върви, но реално възможно ли е това да се случи? Ще се случи ли? На техническо ниво всички работни групи работят и всички технически изисквания се върви в посока за целева дата 1 януари 2024 година. А конвергентният доклад, който ще извърши Европейската комисия по отношение на бюджета, той ще бъде оценка върху 2022 година, където, както знаете, има дерогация. Ние имаме съществени разходи за COVID, а те именно попадат от дерогацията за дефицита. Бихме отговорили на критерия за дефицит, приспадайки разходите за COVID, каквато е дерогацията. На ниво водени са разговори с Европейската комисия, с Европейската централна банка, с определени държави членки на еврозоната, така че има нагласа, стига да си свършим всичките технически дейности и експертна дейност, но най-важното и най-ключовото е да има политическа воля от Народното събрание за въвеждане на еврото, защото ако няма политическата воля от народните представители, които представляват народа, означава, че ние не сме готови за еврото. Ключово е да има политическа воля от Народното събрание. Казвате, че сте водили разговори с някои държави, какво ви казват? Водила съм разговор, примерно, с холандската министърка на финансите. Да, Холандия е проблемна по много линии за България. Да, не случайно сме водили разговор с холандската министърка. Тя ни подкрепя. В момента, в началото на ноември месец, ще подпишем и техническо споразумение между Министерството на финансите на Холандия и Министерството на финансите на България, в което ще има и техническа помощ и акцент за подготовката за включване в еврозоната от 1 януари 2024 година. Към момента, при условие, че ние си изпълниме всички ангажименти, които сме поели по пост-ярем комитмент, подготвяме си проекта на закон, комуникационната кампания, абсолютно всички технически дейности, които трябва и банките, и Българска народна банка да осъществят, имаме подкрепа от страна на Холандия. Какво чухте при срещите си? Бяхте на срещи заедно с вицепремиера Пеканов и управителя на БНБ, бяхте на срещи с Международния валутен фонд и Световната банка. Какво чухте на тия срещи? Какво очакват тези две институции за икономиката? Основното послание, което се чу, е, че трябва да се затяга фискалната политика, да се намаляват бюджетните дефицити и да се подкрепят таргетирано най-уязвимите групи в тази тежка ситуация. Абсолютно таргетирани мерки. Затягането на коланите или на фискалната политика е нещо, което, да ви кажа, се говори в България, откакто аз се занимавам с журналистика, и сигурно хората няма да са много щастливи, особено като им казвате, че би трябвало да се ограничи увеличаването на пенсиите. Има ли други варианти? В един даден момент хората не са щастливи, когато държавата тегли дълг
и не са щастливи, когато децата с години после трябва да изплащат тези дълги работещото население. Така че трябва да се намери баланса между за дефицита, който ще бъде гласуван за 2023 година, така че много е хубаво да от една страна за хората да се увеличават разходите сега и веднага, но после същите тези хора и техните деца ще трябва да плащат дългове. Ако ви върна към проблема с еврото, госпожо Велкова, какво казвате на тези има и такива и политици в българския парламент, дори които казват, че няма нужда България да въвежда еврото и дори това е вредно, че трябва да запазим българския си лев като форма на суверенитет, ако щете. Аз не считам, че е вредно, тъй като най-малкото давам пример от външната емисия, която сега правихме за тегляне на дълг. Виждате, че доходността, която постигнах и обема, който постигнахме, не беше това, което е желано. Първият въпрос, който ни задаваха на срещата с инвеститорите, беше дали целевата ни дата е 1 януари 2024 година. При условие, че тъй като към момента поне на техническо ниво ние извършваме всички дейности, естествено отговора беше, че целевата ни дата е 1 януари 2024 година. При един друг отговор, тази доходност, която получихме на външната емисия, обема, който получихме, едва ли щяхме да можем да постигнаме. Това означава, че ние много по-добре ще зафиска, ако ние сме в еврозоната. Добре, благодаря ви. Росица Велкова, министър на финансите в неделя 150.